Извънредният и пълномощен посланник на Франция, негово превъзходителство Ерик Любедел, заедно с съпругата му Бриджит Вала Любедел, посетиха Шумен. При срещата му с кмета на града Любомир Христов и неговият екип, дипломатът сподели, че се чувства приятел на страната ни и заедно с съпругата си посещават с интерес и желание различните кътчета на България. Като дипломат, господин Любедел е готов да сътрудничи за нови контакти в сферата на икономиката и на културата, които според него са неразделими една от друга. Малко по-късно негово превъзходителство Ерик Любедел се срещна с областният управител професор Стефан Желев и неговата заместничка Шерин Вили. Това, което искам да кажа за Шумен и областта, е, че искаме да развием културните отношения. Имате шанс със своята древна и стара история в областта. Тук са и двете столици. По време на срещите си с кмета и областният управител е повдигната темата за изучаването на френският език в Шуменска област. Имах възможност да кажа на областния управител, както и на кмета на града, колко щастливи бихме били, ако се открие една френска секция в образованието. И сме готови да помогнем в тази област. Посланникът добави още, че ще работи за развитието на културата и образованието. След срещата си с областният управител, дипломатът заедно с съпругата си посетиха Тумбул джамия, археологическия резерват Шуменска крепост и монумента създателя на българската държава.